2020, и както каза Вяра Ваташка, от една година и колко месеца вече, и 3 месеца, имат на практика 6 месеца работа покрай всички тези локдауни, спиране на подготовка. Добре е, че направиха подготовка на Спорт Палас, точно преди старта на турнира, но със сигурност имат още какво да чистят, нали така, Божидара. Да, този турнир е изключително важен за тях, за втрупане на опит, за това да реагират в такива, във всякакви ситуации, въпреки че наистина има смяна и в отбора. Това ги прави и по-силни, и по-уверени, според мен, и в най-важния момент се надявам да са в идеална кондиция. Да наблюдаваме и отборът на Италия вече на килима. Съжаление, грешка тук. В елемент с взаимодействие, колаборация, който няма да бъде зачетен, и ще бъде отчетена и грешката в отсъдиите за технически грешки. Може би зрителите наблюдават тази абсолютно неспираща лавина от изхвърляния. Това е така поради изискванията на правилника. Видяхте и нашите момичета, и сега италианския отбор. За съжаление, тук допуснаха редица от грешки, които доведоха и до урт извън килима и резервен. Много е трудно, когато направиш грешка в един елемент, да продължиш, защото всичко е страшно навързано. И затова е много важно тези състезания и този опит за овладяване и за опит на момичетата, които са възраст девойки и всъщност те нямат голям опит. Много интересна колаборация имаше тук. Улавяне с осложнено без ръце. Впечатление, че много често една гимнастичка изхвърля две топки едновременно. Това е така, защото това носи допълнителна трудност в елементите. Когато е без ръце и извън зрително поле, носи все още 0,2 десети. И всеки се опитва да поставя композицията си така, че да има много натрупани елементи с повече точки. Съжаление, с доста грешки. Да кажем 32,400 оценката на нашия ансамбъл. По-високо от това, което получиха в квалификациите, където допуснаха и грешки. Така че едно добро начало за нашия ансамбъл, който тук спечели бронза в многобоя.